господин Йорданов, Гаджев и така нататък. Господин Председател, процедурата ми е по начина на водене. Съжалявам, че за втори път в рамките на по-малко от седмица ми се налага да ви припомням някои неща, но не се чувствайте задължен да влизате в подробни обяснения от мястото, което заемате, защото сте отвъд правилник. Там сте за да давате думата, а не за да давате акъл. Всяка парламентарна група и всеки народен представител има право на мнение и вие, пак да ви кажа, не се чувствайте задължен да опровергавате мнението му, защото ще влезем в едни... Ананиев, разбираш ли, що така агресивно се отнасят към тебе всеки път? Да го кажа пред цялата публика. Защото от място се обаждаш като радиоточка. Разбираш ли? Да. Да, и при това, и при това не блестиш някаква оригиналност. Господин Цонев, точно не влезете в полемика, моля ви. Да, нека ами направете му бележка. Всеки път оттам дрънка от място. Не е само това, господин Цонев. Това в правилника. Не само той. Той просто блести в залата с тези обаждания. И после агресията била към него. Ме разбира се, като я предизвикваш. Точно така, нарочно, да. Точно така, да. Да си жив и здрав. Да, и така ще бъде. Господин председател, най-лесно е, ако влезем в такива обяснения, да ви кажа, че в последното ви обяснение имаше точно две неточности. Знаете, другия синоним на неточност. Председателят Минчев, бившия, който излезе от тук, от това място с нашите аплодисменти, защото се справи човека в рамките все пак на приличието, остана убеждение у всички, че е свален, защото е абсолютно невинен. Не, той просто в нея процедура, и вие сега излъгахте да ви го кажа вече с пълното истинско наименование, не беше така. Първо, аз имам стенограмата и четох. Министър Генчовска каза, това, което ще кажа, реферира към документи с гриф секретност, което означава, че ние, за да знаем всичко, трябва да се съотнесем към документи с гриф секретност, и рефериране означава, че не трябва да има закрито заседание. Това първо, има го в стенограмата. Нейният отговор, аз съм го чел. И второ, пратиха на бившия председател, ни прати в секретна секция да четем който иска. Думите му бях, който иска да отиде да чете, и ние отидохме. И там нямаше първо служители, защото те бяха тука. Питахме ги, що сте тука, и те ни казаха, председателя ни държи тука. И второ, той не беше разписал документите ние да ги четем. И не беше ги разписал до 1:10. И сега вземете точно в 1:10 моето изказване, където аз се обръщам и му казвам, че са 1:10 и вие не сте разписали документите. И ни пратихте за зелен хайвер да четем. Това ли му е невинността? Да имате да вземате, колеги. Благодаря, господин Цонев.